Здравейте! Днес ще ям чили и... Как се нарича салатик? Такос. Не. Тортила. И край с това. Много ми е добре, спокойно. И сега идвам. Здравейте. Много ми... Така, това беше за тортила и чили. Ще има още много предизвикателства, които ще качвам. Изчакай. Така, свърших работа и до след следващия клип.